Аз съм Макс и днес играем Forever on Survival. Не го казах както е. Да. И днес какво ще направим? До шелтера, нали, до шелтера. Сега шелтера ще ни стане enchanting, нали, room. А къщата ще ни е... Само да си взема дървото, да ви покажа. А то ако има такова дърво. Да, нямаме никакво дърво. Не имаме диста. Имахме... Добре. Ела сега ти покажа къде ще ни е къщата. И как ще я направя. Направи там фенцове. Чули, направи фенцове. Не, чакай, ще измисля. Добре. Брат, просто ти ще правиш къщата, ето ти дървото. Ето. Обаче, ела първо да преспим. Пиши в Google. Ето това пиши. Къде ще я правиш, брат? С н или без? Брат, говори малко, че си говоря сам в момента. С н, да, точно с н. Много добър сайт. Посещавам го всеки ден. Не, възикам се. Верно ли ла? То клип като го качиш и да, това, което показа ето тук, ето, къде сега ще го набия. Ела гази. Ами сега на къде? Опа, Minecraft Star. О, вземи си точно. Добре. Едно сърце, два удара с ръка. Това нереално. Еми да, като ще има лапта, не си направо. Ще заспиш. Не, възикам се. Съжалявам, че говорим в толкова глупости в нашите епизоди. Брат, ела малко, ела. На нашето място. Добре, ще живеем в селото. Ела на нашето място сега. Така, ела. Виж какво съм приготвил. Идва по-бързо. Едно за теб, едно за мен. Дай, ти си пръв. Чакай, тя да ти го сложа на маста. Дай, ти си. Ама ти не се чуваш. Глуши си микрофона. Сега съм аз. Ето още малко за те. Аз отивам да си взема малко, нали, Джой.
Сега малко и така трева. Ела. Вземи си малко. Добре, сега идвам. Ако изпечем граса... идвам! Не. Какво сега искаш? Ще живеем в селото, нали? Така се разбра. О, маги! Дай сега едно и на мен. Дай! Искам. Да, бе! Аре, едно ти, едно аз. Имаме ли барут? Така. Ела сега гледай. Ще го бодна на същото място, където и ти. Видели, бе, само поставям TNT-то, взем си торча и бегам. Айде да ходим към селото, да вземем две къщи. Сега няма да пренасяме. Взимай там 4 стака cobblestone или там колкото вземеш. Аз взех 1, 2, 3, 4. Взех 8 стака и крафтинг тейбъл взех и да, и тръгваме. Хайде. Камикадзе! Чакай да ти стрижа главата, ела. Ела ми сега. Ела ти острижа главата. Може ли да острижам кравата? Нови апдейт? Не. Баси реакция да че ще става шак. Добре, значи, така хора, какво да ви кажем, някаква потия дам, каквато потия не знам. Ще ви кажа, днес в училище, така, нищо не се е случило, учене и да, не, викам се, имаше много интересни неща. ПТВ. И тъй. Селен ме гледа тъпо и бия един кат. Така. Тъй. Бега, слово. Да, един емералд за 3. Сега селените и HP не дават. Ти какво даваш? Ти добър. Не беше ти добър и ти щеш да отимаш. Сега е момента да ви напомня да се абонирате, защото така ще помогнете както на нас, така и на вас. И аз вече слах една къща и Гого като дойде ще ви я покажем. И да знаете, очаквайте много скоро да има мап. Букуци, изчезвайте! Не викам на вас. Казвам на тъпите прости така селяни. Така.
Ще направим по-нататък магазинчета. И да, къщата ми е готова. Тук малко снарам. Да. Вече. Ела, брат, да виж как стана. Телепорт. Удари един телепорт. Виж, тук значи едната къща се слива с другата. Тук има вратички за излизане. Много е просторно. Имаме хубав изглед към фермата. Тук е изглед към зимния биом. ПТВ, оттам как ще излизаме? Може да ми кажеш? Тихо. Сега имам една идея така. Хубава идея. Ще имам вторият нещо като това. Махай добре. И тук горе ще спим. О, точно стигна. ТВ. Така. Сега не мога, брат. Едно така синглплеерско оцеляване. Да, чао! Абонирайте се! Добре. И